От баницата с късмети ми се падна боядисване, така че днес ще боядисваме. Ей, това зад мен. Ей, това голфче си го стегна, си го караш, си го поддържаш. Браво, много хубава количка. Обаче днеска ми се струва нещо, че вози много твърдо, бе, сякаш си го натварил с нещо тежко. Как няма да вози твърдо, като в багажника имам над 1 милион и 200 хиляди авточасти за всякакви автомобили. 1 милион и 200 хиляди части в багажника? Да. Да, това не го вярвам. Не го вярваш? Не. Добре, ей сега ще видиш. Я да видим пак как си събрал толкова части в багажника. Сега ще ти покажа за какво става въпрос. Я да видим. Гледай. Добре. Вече ти вярвам. Така вече може. В Тялото БГ ще намерите голямо изобилие от авточасти на много добри цени за най-различни марки и модели автомобили. Има до 25% отстъпка на продуктите, а с промокода CHANI5 ще имате още 5% намаление и отделно има 30% отстъпка на доставката. Сайтът е изключително лесен за използване и поръчката става само с няколко клика. Ще пребоядисваме колата, защото елементите се получиха с малко по-различен цвят. Вратите са по-светли от каунците, бронята е малко по-оранжева от каунците, то дори така матово се вижда и трябва да оправим това. В предишния епизод подготвихме колата за боядисване и шлайфана е, облепена е, както виждате. Сега остава само да я обезмасля и е готова за пръскане. Няма да е абсолютно цялостно пребоядисване, защото този цвят е доста сложен. Първо трябва да се пръсне бяла подложка, след това оранжево. Не, няма да направим това, а ще напръскаме само една-две ръце оранжево на местата, където трябва да се прелее боята, като ето тук и като на вратите, за да станат еднакъв цвят и след това лакираме колата и сме готови. Обаче по принцип мислех само това да направя, т.е. да пръсна само тези части оранжеви, обаче може да се получи един проблем. На ремонтираните части, примерно ето тук, пръскам боя, която стига до ето тук, да кажем. И ето тук, на границата между старата и новата боя, може да се получи нещо като линия и да си личи къде съм пръскал. Така че смятам, първо да оправя тези части, където иска преливане, след това да ударя една цялостна ръка оранжево навсякъде и една пудреща накрая и така смятам, че няма да има никакви проблеми. И цветът ще стане абсолютно еднакъв навсякъде. Това мисля, че е най-добрият вариант, за да не се получи някакъв дефект и да трябва пак да пребоядисваме. Да, малко по-сложно е, обаче не е чак толкова зле. Поне няма да има няколко ръце бяло, след това няколко ръце оранжево. Ще има малко оранжево и лак. Така. Започвам да я обезмаслявам. Подготвена, облепена, гаража облепен. Днес е доста топло, между другото. В момента е 10 часа сутринта и вече е 18 градуса в гаража, което е супер. Такова време през януари, трудна работа. Така че имаме късмет с времето. Има малко вятър, обаче не е чак толкова зле. А и мисля, че е добре, защото иначе пък влизат доста мухички. Ако може този вятър да ги прогони, ще е супер. Това е. Значи много силно се надявам това боядисване да се получи. Защото ми разказа играта, боядисването на колата. Това е трето пребоядисване на колата, което правя. 3 пъти за щастие, нали? Вече е почистена и обезмаслена. Вятъра намаля, което е доста добре. Изсъхнала е напълно от обезмаслителя. Минавам я с восъчна кърпа, за да обера прашинките, защото има такива. И започваме да пръскаме. Това е.
Колата е цялостно пръсната с база и в момента изглежда уникално. Така като виждам тук в гаража на тази светлина, абсолютно еднакъв цвят навсякъде. Ще видим с лак дали това ще се промени. Обаче за сега изглежда супер. Пръснах няколко ръце база на места, на вратите може би общо 4-5, не напълно плътни, някои от тях плътни, обаче на вратите отиде доста боя. Иначе цялостно купето го пръснах с една плътна ръка и за финал една пудреща ръка. Да можеше да си остане така. Сега трябва да изчакам малко да изсъхне базата, още около половин час и след това лак. Обаче проблема е, че се стъмнява и ще пръскам лака на тъмно и понеже видимостта е слаба тук, май ще олям. Ще се старая много да не оливам, обаче и да олия не е най-страшното нещо. Най-силно се надявам да няма мухички, защото се полепиха няколко базата, обаче тук не е проблем да се изкарат. Но в лака вече става малко по-сложно, особено ако съм пръснал втора ръка, трудно ще излязат. Ама продължаваме пък, каквото стане. От нас каквото зависи го правим. А между другото, преди всяка ръка база минавах колата с восъчна кърпа, защото имаше адски много прашинки от този вятър. Добре, че поспря малко сега. И да, тая восъчна кърпа помогна много. Ами остава да пръсна още две ръце и след това ще я видим пак. Най-тегавите две ръце. Това беше най-бруталното и същевременно най-добро боядисване, което съм правил. Получи се. Супер дори. Обаче, за да стигна до тук, първо, в гаража е супер тясно. Това е ясно, нали? Стъмни се. Отзад, като пръскаш лак, нищо не се вижда.
дали си го пръснал, дали не, още ли трябва по-да лепне. Сега не е толкова, обаче като пръскам лак става като тиксо и вземам най-лоните с мене. Придвижването беше тежко. Ей това нещо и то създаваше проблеми. Маркуча. Много внимателно трябваше да го местите от едната страна до другата, защото докосне ли някой панел, край. И едно, че е тъмно и нямам добро осветление, а като пръскам лак, тук става с видимост метър е много. Има вятър, който допълнително вкарва прашинки, което не е чак толкова зле. Обаче най-галното от всичките неща са мухичките. Значи не мога да ви опиша колко ги мразя. Тя мухички. Полудявам вече. Пръснеш елементите, получат се добре. Изчакваш малко да изсъхне лака. И бам, мухички. Така, положението не беше чак толкова зле. Успях да ги премахна успешно. Обаче, ей тук горе. Ей тук се полепи една, която вече беше във втория слой лак. Когато е вече такъв лепкав като тиксо, а не е течен. И се набива много гадно навътре. И като я изкарвах, се получи дупчица, която запълних с лак. И реално трябва само да го загладя тук, да го зашкуря, да го полирам и все едно нищо не се е случвало. Обаче, това са кофти работи. И тук също имаше една прашинка, която изкарах по същия начин и запълних с лак, защото става дупка. И трябва полиране само, не е голяма работа като цяло. Иначе пък дори с всички тези проблеми, бъдещето стана супер. В смисъл, за тези условия, мисля, че това е най-доброто бъдестване, което мога да постигна. Портокаловата кора има я, обаче не е чак толкова зле. Нормално е, каквато и преди съм постигал. Полято видях само ето тук. Да, ето тук се вижда. Което изобщо не ме притеснява, защото тук е на прах, така че дори няма да го оправям. Тук, където по принцип оливах този път, е напълно равно. Няма изобщо лято. Тук под бройната също няма лято. Тук си е супер. Така. От тази страна също няма лято. Ето тук сега видях само малко лято. Ей тук. Най-вероятно се е стекло от тиксото, защото се събира на него. Не е голям проблем. Обаче аз предпочитам да има лято, защото това означава, че съм пръснал точното количество лак. Даже малко повече. Така че с максимална дебелина и малко лято, което не е голяма работа. Оправя се, както видях. Ей го е. Аре, наша. Так му разправях за теб. Почваме ги. Няма си виж колата. Аз мога да влезна. Ей до тук съм. Имаше мухи. Не махна ги. Къде ги махна? Не бяха каснали там ли, бе? Не ми бяха, ти какво мислиш? Аз не съм в камера. И как ги махна? С една клечка зъби ги махам. Да. Кажи нещо за камерата. Камерата е много хубава. От кога го чакам този момент? Направо сега ще има 3 дена. Яли, пили и се веселили. Не съм свикнал да я виждам така. Елементите са еднакъв цвят. Перфектно. Между другото, разликата се забелязваше най-много на тъмно. Така че, щом сега е еднакъв цвета, утре би трябвало със сигурност да няма разлика. Но ще я видим и утре, де. На по-хубава светлина. Много се кефя. Буквално това спираше проекта да продължи напред. Защото нито мога да сгубя колата, като беше цвета различен, нито мога да сложа стикерите. Обаче сега вече мога. И съм супер щастлив. И също така супер изморен. Обаче се заслужаваш. Ей, тук също имаше голяма разлика. В момента няма никаква.
Между бронята това имаше. Сега няма. Това е. Мисля, че боесването е успешно. Утре ще видим по-добре как съм се справил. Но така на тъмно изглежда супер. Обаче определено иска полиране, особено багажника. Защото при сглобена кола има много повече запръскане, за разлика от когато са свалени елементите. И тук в гаража се движа супер бавно и нищо не виждам и чакам мъглата малко да изчезне. И като пръскам една част, друга вече, която съм минал, започва да засъхва и като пръскам отделна част, лака полепва и по детайлите, които съм пръснал преди това, на които лака е вече започнал да засъхва и се получава това. Ама това да са проблемите. Едно полиране и ще се оправи напълно. Реално само багажника е най-зле. Тук почти няма нужда от полиране. Съвсем леко го виждам матово. Много леко. А тавана стана най-добре. С най-малко портокалова кора и най-добро отражение. Не стана матов, тъй като него го пръснах последно. Като завършек. За да стане по-гладък лака. Единственият проблем, който може да е станал, е сега цвета да се разминава между предния капак и между калниците, защото калниците ги пръснах отново цялостно. Въпреки че тук малко го обелих и цвета ми се вижда еднакъв. Тук малко по-тъмен, но това е защото тръгва по друг ъгъл. И така ми се вижда същия цвят. Я от тази страна да видим как е. Ами смятам, че е същия цвят. Поне от това, което мога да видя. Направо си е същия. Кефей се много. Оставяме да съхне. И утре вече ще видим по-добре. Ще разлепим най-лоните. И така. Сега вече има хубава светлина и добре може да огледаме колата и цвета. Значи, на живо е абсолютно еднакъв цвета. Навсякъде. Броня. Врата. Врата с калник. Калник с колонка. Калник с преден капак. Тук трудно може да се види, обаче от тази страна си личи, че цвета е абсолютно еднакъв. Даже, както е така, калника изглежда по-светъл, а пък вечер калника изглежда по-тъмен от предния капак, но това вече е от ъгъла на светлината. Ето така е абсолютно еднакъв цвета. И тук, и тук, и тук, и навсякъде. Много се кефя. И тук е същото. И тук вече. И така. Цвета е оправен. И като разлепяхме най-лоните, огледах по-добре колата и се оказа, че на едно място има олято. Малко повече олято. Ето тук на вратата. Ей тук. Така смятам, че се вижда. Което не е чак толкова много олято, обаче това е място, на което съм олял най-много.
Това вечер просто нямаш как да го видя. Ето от тук изобщо не се вижда, а и като е по-тъмно отдолу, затова трябваше да се огледа на хубава светлина колата. Но това олято е може би на най-доброто място за оливане по колата, защото елементът тук е почти напълно плосък. И това олято ще се оправи супер лесно. А и без това ще полираме колата, заради това, че на места лака е по-матов. Оставям колата около 2 седмици да си изсъхва боята и лака. И след това ще полираме, ще оправяме стечките. И след това пълно сглобяване, стикери и накрая турбо. Трудното мина и вече спирам да бъда синоптик, защото вече не ме интересува какво ще е времето. Вече не се влияе от него. Следва само работа от моя страна. Супер много се кефя, че цвета вече е еднакъв по цялата кола. Сега като вляза в гаража, вече се усмихвам и ми е хубаво, а не както преди да ми е грозно и само да се чудя кога ще мога да я оправя. Това е. Тук нататък следват само готини неща. Надявам се клипа да ви е харесал, да ви е бил полезен и интересен. Ако искате да следите развитието на проекта, можете да се абонирате за канала, да ме последвате във Facebook и в Instagram. А ако искате да подкрепите проекта, можете да го направите в Patreon. И сега вече мога да се почина няколко дни, като знам, че трудното приключи.